За част от пътниците сагата започна още в 6 сутринта. На летището разбират, че полетът за Москва няма да излети. Уже 6 часов по местному времени мы здесь. От сутринта сме тук. Искахме поне да хапнем нещо, но няма къде. Хамбургерите не стават за дете. Не знаем какво да правим. Децата има болни, хванали тук някаква вирусна инфекция. Хората изморени, измаляли, има възрастни хора и абсолютно никаква информация, пълна равнодушие, просто някакъв садизъм, честно да я кажа. По-късно бяха отменени още 2 полета до Москва и до Санкт-Петербург. В ранния следобед пътниците получиха минерална вода и круасан. След повече от 7 часа от туроператорската фирма започнаха да правят списъци с имената на бебетата и малките деца, на които да бъде закупена подходяща храна, докато чакат. Не могли би нас отправить, а потом разбирались бы. Можеха да ни позволят да излетим и после да се разбират с агенцията къде са отишли нашите пари. Ние сме платили билетите предварително, разбирате ли? Не мога да ви кажа, чакаме да ни се обадят, предполагам. Кога? Не мога да ви кажа. Причина за анулираните полети се оказаха неплатени резервации от страна на туроператорската фирма към националния превозвач. Тези пътници всъщност не се явяват пътници на България Air, а те са клиенти на Алма Тур. Защото при нас не са постъпили пари по тяхната резервация и де-факто те не съществуват в нашата резервационна система и не са им издадени билети. От превозвача обясниха, че туроператорът им дължи над 7 милиона лева. За BTV новините от Бургас, Лора Стаматис.